Умът не е мозъка, а е отделен от него. Умът контролира мозъкът и това е фантастична новина. В науката се използва термина невропластика, което означава, че мозъкът е пластичен, т.е. той може да се променя. Наричаме го невропластичност, но това, което се случва в действителност, е обновяването на ума. Нашият мозък е бил проектиран от Бог да бъде непрекъснато обновяван, така че върху каквото и да фокусирате вашето внимание, с каквото и да занимавате ума си, вашият мозък просто го отразява. Затова, ако потопите себе си в токсично мислене или притеснение, или ако оставите да ви измъчва вина, осъждения за неща, които сте направили погрешно и останете сковани в този начин на мислене, то мозъкът ви ще следва това, което вашият ум му казва да прави. Вашият мозък следва посоката, в която върви вашият ум. Ние сме способни да вземем спомени или да вземем мисли и буквално да ги променим. Това е много силно и е част от нашите любов, сила и здрав разум. Затова колкото по-осъзнати ставаме относно нещо, толкова по-скоро ще успеем да го променим. Когато казвам съзнателно проумяване на нещо, имам предвид, че това нещо се случва във вашият мисловен живот. Вашите мисли предхождат думите и действията ви. Каквото казвате или правите, първо е било мисъл вътре в главата ви. Така че когато осъзнаем нещо, колкото по-скоро го осъзнаем, толкова по-скоро можем да го променим. Науката го нарича реконцептуализация на информацията. Тя е една по-странна дума за проектиране. Бог ни е дал способността да пленяваме нашите спомени, т.е. нашите мисли в покорство на Христос и да ги променяме. Спомените не са някаква касета, която върви в главата ни. Много често се опитват да ни убедят, че мислите, т.е. нещата, които ни задвижват, са непроменими, но това не е истина. Науката показва, че мозъкът ни е проектиран по такъв начин, че всичко, което осъзнавате, понеже имате подсъзнателен ум и съзнателен ум, и момента, в който вие осъзнаете дадена мисъл, тя става променима. И това е една много добра новина. Ние трябва да се научим как в действителност да променяме нашите мисли.